тестваме възможностите си. Добро утро! Опа! Какво намерихме тук, бе? Аз съм тая баба. Абе гърми, ама няма да завали. Много сме в гората, имаш две, защото няма никакви хора, за връщане. Хей, здравейте, ние сме Живко и Ана. Съм BocoAdventures.com. Преди бяхме от Close Boco Live, но вече сме само от Boco Adventures. BocoAdventures.com. Включваме ви се на път за новото ни приключение. Планираме да спрем някъде в района на хижа Партизанска песен, тъй като искаме утре да се опитаме да се изкачим до връха и хижа Мазалат отново. Ако сте гледали последния ни епизод от миналия сезон през октомври, направихме опит за да видим хижа Мазалат, но времето беше много студено, бяхме от другата страна, от хижа Лагът и затова, т.е. местна с Лагът, не хижа Лагът. И затова сега правим втори опит, тъй като... Какво искаш да кажеш това? Хикса. Казанлък, няма да ходя в Казанлък. Пропуснах и последната отбивка. Човека получава някакви сигнали. Да, ще видим дали ще ни се получат нещата. Стискайте палци. Видяхте, че пак късно тръгнахме. Това е така, защото в момента сме доста ангажирани, имаме доста работа, тъй като започваме да участваме в различни фестивали с нашата матча. Ако ни следвате отдавна, знаете, че имаме собствен матча бранд. По-късно можем да ви разкажем повече за това или в някой друг епизод, ако сега не остане време. Но да, можем да се видим в София на 12 до 14 юни. Надявам се този влог да е излязъл до тогава, за да ви споделя сега с вас. Да видим на по матча, да ви направим по една матча. И се надявам, че ни чувате добре, тъй като нашата камера не работи. Затворили сме прозореца, за да може да ни чувате. Живко ще ви разкаже за камерата какво и се случи, но като цяло сме с GoPro и се надяваме, че ни чувате добре, защото нямаме микрофон, който да свържем с GoPro-то. Ако не се чува добре, ще ни прощавате, но докато успеем да ремонтираме нашата камера или докато си вземем по-добра, ще е така и благодарим за разбирането. Айде, ще се видим вече от мястото, на което ще спрем. Ето го Живко, доста е напрегнат. Искаш пари за магазина, тук дано може да се плаща без пари. Спираме в село Шипка, за да си купим вода, както винаги забравихме да си купим вода. И имаме само една бутилка, която е много нефункционална, защото ние си я носим с нас на преходи. Ето го магазина, ето е водата. Вземаме видъсчета. И видъсчета има. Сега ще взема едно дзенче. Нямаме много видъс. Нямаме достатъчно видъс. Дзен ще взема, аз да се успокояваш. Добре. И се така изводаш. Магазинчето като цяло е много хубаво, много добре заредено. Много често спираме по магазинчета, като пътуваме из селата. Рядко срещаме толкова добре заредено магазинче. Живко, фъстъчки да ти взема да се успокоиш, искаш ли? Фъстъци за утре чакай, иначе ето не ги за днес. фъстъците. Има ли от моите? Не знам, Не, аз си ям само не с моската си. Живко е специален. Добре, ще стигнем скоро до нашата спирка. Малко се опъркахме по пътя, но всичко е наред. Тръгнахме към някакво село Ясеново, то там едни чукалаци, нямаше как да минем по този път с буса. После видяхме на картата, че не трябва да се минава от южната страна, а през Лозана за хижа Партизанска песен, така че да знаете да не правите нашата грешка. Айде да купуваме водата. Едно голямо нещо лети над мене. Пъни са. Нормално, не виждаш ли мъркучено какво прилича?
Ми се става, навън е много студено. Давам ви Живко, за да ви разкаже къде сме. На светличко. Сега... Добро утро и от мен. Сега аз да ви разкажа набързо къде сме. Вече сме на хижа партизанска песен сме спрели. Знам къде сме за първи път. Ама аз знам, защото ходих сутринта да пия чай. Аз станах в 6 часа, събудих Ханито, пуснах и печката и излязах, просто защото не ме свърта на едно място. Не мога да спа до късно напоследък. И сега аз плана не го знам къде ще ходим, какво ще правим, но знам, че сме тук, намерихме се едно местенце. Да, знам всичко. Просто се прави интересно. Добре, разкажи вчера набързо. Вчера набързо да разкажем. Ането ми праща локацията, аз се прибирам, давай багажите, так, набързо. И тръгваме за хижа партизанска песен, при което Google ми дава най-прекия път. И то е през офроуд път и стигаме до едно село, до този офроуд път. И аз няма значение какво беше селото, не се сещам. И осъзнахме, че не можем да стигнем до хижата и трябва да се върнем към Шипка. И се върнахме и си загубихме около 40 минути. 40 минути, много трудно си намерихме вода да си напълним. Едва си напълнихме от една селска чешма, защото като сложиш маркуча, тя спира да тече, просто нашия маркуч е по-тънък и аз не мога да си го обясня. Но имаме 60% вода, се изкъпах с нощи и днеска сме на приключение на планина, планинари сме. Хайде, да, сега ще пием чайче. Нямам търпение, ще ходим на хижа Мазалат. Ще опитаме отново да я видим, защото предния път не успяхме. Ако сте гледали последния влог от миналата година, знаете, той беше с есенната приказка. Линкваме го тук горе във ваше дясно. А сега ставам да си направя раздвижванията, подскоците, да се събудя и ще пием чай, ще закусим и тръгваме на приключение! Стигнахме на хижа Мазалат. Вече се намираме на върха, в смисъл не на върх Мазалат, но там където ни беше целта да стигнем. Зад мен е хижата, виждате колко е красиво, времето този път е с нас, най-накрая успяхме да я видим. Сега и Живко ще ви покаже малко кадри с дрона. Зад нас още има сняг по върховете. Ще се пробваме да се качим на този връх, който е точно зад мен, който се казва връх Вълча глава, и да отидем до пеещите скали. Ще ви вземем с нас, разбира се. Хоп! Стигнахме до хижата, качихме се малко по-нагоре
И Анито е направила дюнерчета и сега ще замезем. То е тъкмо обяд 1 часа и после може би ще продължим до някъде по-надалеч, може би. И сега ще видим Аня какво е направила. Джин. Хубаво ли е, не е ли? Малко студено, ама бива. Ето го вълча глава. Ние няма да се качваме, само ще минем около него и ще се пробваме да продължим към пеещите скали. Много е ветровито, иначе е слънчево хубаво, но много студен вятър духа. И ще се разходим още малко и ще се връщаме. Стигнахме до резерват Пеещи скали. Предполагам, че ще има и скали. За сега вървим по този път. И съм облечена с тях с вятър, защото много ветровито бе. Ужас. Живко, ти нещо да кажеш? Не, аз нямам някъде вятър, защото съм си го забравил. Да. Ама не ме е студено. Оп. Пуканка. И това трябва. И така, ние сме почти към края на нашата разходка. Почти стигнахме до бушчето. Как беше, Живко, хареса ли ти? Препоръчваш ли разходката? Много беше хубаво, обаче много се изморих направо. Да, много беше Не изморително. сме вървели от толкова много време, толкова много вървяхме. Мене направо в момента си мечтая само да си легна, честно казано. Не знам колко време, 2 часа и нещо вървяхме на едната посока. И нагоре го взехме за 2 часа, а пък надолу ще станат също 2 часа, ама Да. аз го погледнах някъде от преди хижата. Много дълга разходка и то ние не сме вървели от повече от половин година толкова много. Да, имаме над 20 000 крачки вече. И то по неравен, нали вървели сме, но по неравен терен не сме. Препоръчваме го, много е хубаво, елате, но имайте предвид, че е доста ветровито. Нещо ми влезе, май прахче или не знам. Май се изяла някой муха. Ми нещо е тук, ми гаделичка на гърлото. Но да, елате, не съм. Елате с деца става, Много не е лека трудна. пътечка. Буквално 3 от 6 беше. Извинявам се, да, спирам да говоря. Ние сега планираме да се преместим на Лозана, някоя полянка. Да. Понеже сега сме спрели на паркинга на партизанската среща, хижата. А пък много искаме да си изкараме на слънце столчетата, да чилнем, да опънем крачетата и не ни се стои в буса. Пък тук не предразполага просто обстановката, няма как. И утре планираме живот и здраве, ако се чувстваме добре и ако не вали и ако не наболят краката много, да направим Кадемлийското пръскало. За тази цел трябва да се предвижим до село Тъжа, ама ще видим. За сега първо да отидем до Лозана, да стегнем буса и да ходим. И ще ви се включим това е после. планчето за сега. Да ви покажем кое място сме си намерили. Хайде. Хайде! И така, дами и господа, намерихме си място. Уху! Намираме се на Лозана Поляна Фест, така е маркирано в Google. И има и други кемпери, не сме сами.
На две си. Дай. Оп, стига. Оп. Много харесваме на видео с напитките. Това не е реклама. Ако решат, може да ни пратят едно кашонче, ще ги споменаваме с добро. Сега спряхме тук, защото така ми харесва. Чакай. Сега, тук сме на една поляна на Озана. Видяхме, че има колеги. Колега. Тоест има кемперисти. И бусът е леко под наклон и отива натам. Защото реално този човек е спрял много сейф. Ако завали дъжд, той директно ще влезе на чакълчето и ще излезе. Тези там и те са спрели точно на чакъла. Ние влязахме малко рисковано. Даже тук назадна влязах. Но реално ако завали и стане кално, защото буквално тук е един дъжд, като ония ден, на мокри и ние сме затънали. С нашите влокви. Аз в влокве затъвам, пък какво остава за поляна. 5G-то тук е на макс. 5G-то е на макс, Ането е на макс. И ако завали директно, ще се хлъзнем надолу с мръсна газ. Вътре ще стане малко земетресение в буса, но ще излезем без проблем. И винаги, вече като паркирам някъде на пролет, задължително си мисля, ако завали, и то по прогноза винаги утре го дават да вали. Винаги където и да отидем, утре го дават да вали. Опа! Какво намерихме тук, бе? Няма да ви казвам какви гъбки. Не, от онез, дето ядеше и те става хубаво. Само че са изсъхнали. Да, сега ще търсим, аз ще отида да търся гъбки, макар че е доста сухо и едва ли ще има някакви. Едва ли ще намеря. Ама да, пека се в момента малко, че съм избледнял. Вече ни приличам на мангал. И така, да, тази вечер тук ще изкараме. Супер яко изглежда. Надявам се, че няма да ни завали дъжда през нощта, а ще ни завали утре, като си тръгваме вече. И така, за сега нещо интересно, Ането да каже, тя в момента е на 5G-то, вижте. Аз в момента си пиша с Стойна, които бяха първите ни, бяха първите ни такова. Наематели се казва. Първите ни наематели, да, Стойна Бонева, като на моята приятелка Рада Бонева, същата фамилия, аз съм я запомнила. И пращам снимка от локацията, защото те в момента си правят кущи и да идват като им е готово тук и да идваме заедно. Ще е много. Да, ма другото така, сега ще стопнеш и двечките, бе. Опа, някой шишета. Кой шишета? Ането приготвя вечерята, която е приготвена. А пък аз направих салатата. И моята задача беше по-сложната. Ето зелена салатка с зелено бушче. Там, между другото, има много голяма чешма. Да кажа за лисицата. Имаме лисица, при което тя застана буквално ей тук беше, ей тук, до столчето. Буквално беше на 1 метър от буса и нагледа да й хвърлим нещо за ядене, защото тук хората много ги хранят лисиците, явно. И аз естествено, като се върне, ще нахраня с котешка храна. Айде да сядаме, че много студено. Да, сядаме да хапваме. То на време, колко е? 7 ли? Колко е? 7 часа, да, то светло. Да. Да. Не ми се охлажда буса. Няма смисъл, остави така. Та работи печката за топлата вода в момента, Ането ще се къпи. Действаме, но просто на слънце е супер, обаче много вятър духа, сигурно чувате и на камерата. Ние сме с нова камера, т.е. стара камера, защото новата ни камера е развалена в момента. Ама ще направим нещо по въпроса. Трябва да направим нещо по въпроса, да. Така. Че в момента сме с GoPro и малко екшън
Action style трябва да правим влоговете. Аз се чудя кога ще почне лятото, защото вече сме юни месец почти. Утре е 1 юни. Нали утре? 30? Не, други ден е 1 юни, днеска е 30 май, а пък още се усеща като зима. Вижма как съм облечена. В планината си. Еми, не е нормално. Get over it, you know. Е така, Тъжна съм. ще ви покажа след малко Viral вечерята. Вечерята е топа. Viral Sushi Bake се казва. Анито, рецептата в приложението, линкове там. Тя ще каже. Да. Хайде. Това тук е Viral Sushi Bake. Значи, сега ще ви обясня какво представлява. Анито му е измислила името, защото това е все едно суши, ма като мусака. Те да ви го обясня. Дай да разкажа аз. Не знам какво е, ама да, прилича на мусака, като суши. Нали така? Имаш ли белици? Имам вилица, да. Сега ще кажа защо се води суши бейк. Защото вместо да си играеш да навиваш ролцето на сушито, просто в една тава се сипва сварения суши ориз. След това отгоре се слага, примерно във вашия случай може да е сьомга, да е риба. Чакай да го взема да ме чуят хората, защото тук е този вятър. Може да бъде сьомга, риба, може да бъде авокадо, може да бъде, в моя случай, настъргано на ренде тофу с моркови и това нещо се изсипва отгоре. След това се изпича и най-отгоре аз му слагам малко сос срирача и тахан сусамов и малко пресен лук. И това е. Но е много вкусно, много бързо, много лесно и буквално в ориза, понеже се надробява с тия суши норитата, където са за ръвоцето и става точно се едно едеш суши, ама много по-лесно. Хе-хе, предполагам, че това е края на деня от нас. Да. Намираме се в легалцето ни и сме си пуснали да гледаме YouTube. Вън все още е светло, обаче вече няма никой дори от другите кемпери навън, защото е адски ветровито и студено. Тук между другото ето и другата гледчица от другия прозорец. И в момента ще гледаме влог от едно място, на което планираме да отидем с бушчето тази година. В чужбина е. Може би много от вас, като видят тази емблематична планина, се досещат къде ще бъдем. Или пък не. Но сега ще си пуснем да проучим как стоят нещата, дали може да се диво къмпингува или е само за къмпинги, защото не ни е най-любимото, но навънка е така. Но ще се опитаме да намерим разни варианти, дали не може да се спира все пак някъде по паркинги, защото тия къмпинги са мега скъпи, пък ние си имаме всичко и вода и ток и не ни трябва да се връзваме към нищо. Единствено искаме да можем да спрем и да нощуваме някъде и евентуално да си изчистим тоалетната. Това е всичко, мръсната вода. Понеже навън правилата са много сериозни, нямаш право да си изхвърляш нито мръсната вода, нито тоалетната, където и да е, а само в определените за това места. И така, оставяме ви за днес. Ще си чилваме вече. То се стъмва късно, ама реално то вече колко часа е? 9 стана ли? 8:30. 8:30, да. Тъкмо време да гледаме YouTube и някой филм и да се лягаме, че утре приключения ни чакат, живот и здраве. Така че лека нощ на нас и благодарим, че ни гледате. Ако сте стигнали до тук, харесайте видеото, абонирайте се за канала, дайте хайп, всичко, което ви кефи, както казва Живко, нали, Муци? Да. Айде. Лека. Здравейте, манячета! Включваме ви се на следващия ден. Анито направи по една голяма мача. Аз си сложих много вътре, 4 грама минимум. Я накарах да ми сложи, защото от вчерашния трип сме малко леща. Краката ни са като макарони и май няма да ходим на водопада, защото прехода е 2 часа. Сока.
в посока и не можахме да си починем много. И ще сменим плана най-вероятно. Не знам, Анито може би вече го е измислила. Сега ще ви я подам набързо. Хей, от мен. Аз просто искам да кажа колко съм благодарна, че се събуждам в природата и колко е хубаво усещането буквално да излезеш от бусчето и да стъпиш върху тревичка. Ето е тревичката. Това е най-якото на ван лайфа, което никога няма да ни омръзне. И сме благодарни. Благодарни сме, че сме тук. Благодарни сме, че имаме тази свобода. Не знам дали навсякъде по света е така, затова сме благодарни, че в България е така. Много обаче духа днес и вчера духаше много. Днеска поне е по-топло или поне не сме се намръзнали. Ама за 9 часа е супер. Вчера в 10 часа и половина на същата надморска височина умряхме от студ. Като тръгвахме беше хладно още. И да, много беше хубаво вчера, но днес краката ни болят, затова се опъваме тук. И с тази гледка си пиеме матчета. Cheers! Cheers! И да, ще мислим план. Аз нищо не съм измислила за първи път. Може би ще отидем до Габрово. Защото какво да правим? Габрово, до музея на хумора. Нали там беше музея на хумора? Да. Като деца са ни водили, може да отидем се посмеем. Паркирахме тук на етара, вижте къде спряхме, бам, ето го бушчето. Паркинга е евро и 50 цента. Не, извинявам се, евро 53 цента. Не евро и 50, евро 53. Много е важно трите стотинки, защото ще обедне тук паркинга. Отиваме на разходка. Нямам думи. Много е хубаво времето. Живко ви надо главата за мрънка. Много е хубаво времето. Отиваме да се разходим на етара. Там има един колега. Колега! И да, те може и тук да са си нощували хората, макар че не ми се вярва, защото е платен паркинг. Но времето е прекрасно, тук е топло. Щом сме показ, щом съм по къс ръкав, значи е жега даже. И така. Айде! Как си за първи път като ученик? Не са ли те водили на етара? Аз кога съм бил ученик? Преди много време, ама си бил. Няма. Хайде на етара! Не ми се полагаше да ходя на такива мероприятия, защото за слабите ученици нямаше възможности, екскурзии и така. малко преди Боженци, защото заваля. Искахме да си направим обяд. Те го даваха, че ще вали днес, но то пък тръгва, спира. Както и да е, паркирали сме, правя обяд. И в момента фраера се опитва да сготви тая работа. Това са
сладки картофи с тиквичка и подправки. В интерес на истината бяхме спрели вече на едно място и успях да направя тофото, само че някакъв човек се оказа, че сме му спрели в парко мястото пред имота и то ние нямаше как да разберем, защото то беше отворено, не можеше да се влезе и дойде и ни каза: нещо трябва ли ви? И ние не искам само да спрем да хапнем и му казахме, че се тръгваме, защото нищо не ни трябва от него. Както и да е. И сега се преместихме на съседно място, където няма човек, който да дойде да ни каже нещо трябва ли ви, защото очевидно нищо не ни трябва от него. Та така, да, далеч от хората по-добре. Ето, тук сме в дивото. Затова обичаме да сме на диво. Да, планираме да направим разходка, която е римски път от Боженци до село, забравих му името, съжалявам, съси беше. Но ще видим дали ще се случи, защото просто вали. Но пък ние имаме 2 чадъра и ще опитаме. Разходката е около час в посока и мисля, че ще е много приятна, така че ще ви я покажем, стига да я направим. Ако ли не, ще ви се включим да ви кажем чао, защото след това следващата ни спирка вече е Сливен, за съжаление. Свърши и този уикенд. Паркирахме колата на село Боженци, има много изпънат паркинг тук, бариера с билетчета, се носи в мола в Говедарци. И сега отиваме по пътеката, която стига до село Източник, т.е. стигаме до източника на пътеката. Римския път. Римския път се казваше, забравих вече, да. И... Да, внимателно. Ние нямаме такова нещо, събрахме да го не го носи. Хайде да се върнем. Върнахме се до колата, за да вземем дрона, защото видяхме един човек, който имаше дрон и никак, нали, нямаме дрон с нас, защото то няма да вали и да снимаме. Гърми, ама няма да завали. Няма. Виж какво хубаво слънчево. Да. Ще ви покажем пътеката на римляните след малко. Баба ти на времето само матча е пиела. Аз съм тая баба. Това е римският път, който води до село Източник. Много е чил. Бурята се задава всеки момент. Ще тестваме възможностите си. Много сме в гората, има шубе, защото няма никакви хора, се връщаме. Ането е шубе да не нападни мечка. Оп. И как съм на такъв фон съм направил за видеото, съм топ газар. Значи, стигнахме до извода, че времето не е с нас. Значи сме се взели чадърчета. Вали, гърми, грамотевици падат и малко са стреснахме, то няма и никой. Сега ще нападне някой водно животно тук в гората. И така, да, смятаме да приключваме влога и да си пътуваме към Сливен. Имаме си 2 часа път до Сливен от тук, между другото. Ето я Ани, тя е с чадърче. Ще видим, когато лятото започне. Да. Иначе свежичко. Разходка с чадър. Много съжалявам, че не сме си взели дъждобраните, защото с дъждобрана е много по-удобно да вървиш като вали. Обаче
Аз си представях, че до 2 часа влога ще е приключил и ще сме се прибрали в Сливен, но уви, влога продължава и след 2 часа и дъждът ни хвана. Така че да, това е от нас. Надявам се, че ви е харесал епизода. Днес на местата, които посетихме, бяха интересни. Ще много откритото, че не удари грам. Етъра беше много красиво, аз не бях ходил. Няма да не удари грамотевица. И да, това е от нас. Може да ударите един коментар, един палец или каквото ви дойде на акъла. Много ще сме... Молите за нас да оцелеем. Ако няма следващ влог, значи не е ударила грамотевица или сме спечелили от тотото. Той не е зипа. Да, това е. Едно от двете ще. Ако няма следващ влог, значи едно от двете. Чао! Чао! Ни казах, абонирайте се за канала, ако ви е харесало видеото. Ще продължаваме да снимаме сега епизодите с Бушчето Бела, което даваме под наем, между другото, време за реклама. Някой ако реши, ни го даваме на всеки, да знаете. Има специална игра, интервю, така че няма това онова. И така, това е от нас. Чао и хубав ден или вечер!